Така, ето я днес снежната картинка. Вече без да говориш. Снега се е задържал. Още малко и сме на билото горе. Още малко. Ами красиво е, да. Красиво е. За началото на май месец е красиво, да. Значи сега в момента температурата тук е 6 градуса. Ето ви снежния Петроград. Дърветата са много красиви. Значи много е красиво. Снега върху дърветата е много красиво. Някакъв човек тук, ама... не, тръгва. Вижте, тук още на шосето долу има задържал се сняг. Тук вече сме почти на билото сме, още малко, още 300 метра. Его е билото. Но снега е доста. В смисъл няколко сантиметра, но в сравнение по-надолу, тук си е доста. Ето снегорините май месец са още тук, в бойна готовност. Айде, тук се спираме малко.
Аз сега ще ви покажа така. Момент сега. Сега значи това тук е водоема. Така. Този водоем, мисля, че не е ВЕЦ водоем си е. Сега, виждате ли, там има един път след водоема. Това пак, там е пътят за хижата на Петрохан. Прословутата хижа. Прословутата. Да. Та така. Айде, чао ви за сега, чао.